Ако ти предстои организиране на детски рожден ден и се чудиш как да направиш най-яката ефектна анимирана дигитална покана, сега ще ти покажа в няколко лесни стъпки как можеш да я направиш с помощта на моите дигитални шаблони. Моите дигитални шаблони могат да бъдат закупени от plamachето.com и това, което ще получиш след като закупиш всеки един дигитален шаблон на покана или пък друг продукт, е линка към Canva. Това, което трябва да направиш, е да отвориш PDF файла, който идва с поръчката, и да избереш опцията, която в случая тази покана има без снимка и опция с снимка. Това, което ще направя аз, е да ти покажа как лесно можеш да персонализираш тази покана с снимка. И това, което съм направила аз, вече съм я отворила в Canva и сега ще ти покажа как много лесно можеш да я направиш анимирана и дори да сложиш и музика. Сега, това, което първо трябва да направиш като отвориш една покана, е да смениш данните тук в текстовете с имената на твоето дете, с данните за събитието. Но за този пример няма да правя нищо. Това, което ще направя само, е да сложа една много сладка снимка на една много сладка очарователна госпожица. И ето виждаш колко лесно става. Просто я наместваш, кликаш 2 пъти на нея и наместваш. И сега ще ти покажа как да направиш на цялата страница анимация. Как да сложиш на цялата страница анимация. Кликаш тук на това прозорче и това, което можеш да направиш, е да кликнеш тук в това меню и да си избереш, съответно тук ще ти излязат много опции. Както виждаш, това директно ще приложи анимация на всичко, което имаш в поканата, като текстове, снимки, графики и така нататък. Ето това е един много готин вариант, който много често използвам. И тук може да кажеш на влизане, т.е. в началото ли да се появи тази анимация, накрая ли, т.е. тук имаш някакво време, което също можеш да увеличиш и да наместиш, т.е. времето за времетраенето на самата дигитална покана, или можеш само на началото, или пък можеш да избереш и двете. Това, което аз избирам обикновено, е на влизане, т.е. в началото. И сега ще ти покажа другата опция, която е само да вкараш анимация, да сложиш анимация на някакъв елемент от поканата, като в случай аз ще си поиграя с текста, като искам да е по различен начин неговата анимация, т.е. анимацията за името, например като това, тук можеш на буквички или на дума, в случая една дума, можеш да видиш всички опции, като цяло са доста така готино и впечатляващо може да стане. И, например, да кажем, аз си харесвам тази баунс, защото някакси така подчертава името на детето. И това, което можеш да направиш също, е само да сложа прозорчето от тази страна, е да отидеш на Elements, менюто Elements отляво или дизайн елементи и да отидеш на аудио. След което да напишеш някаква така музика, която искаш да сложиш в самата покана. Например, аз искам да сложа нещо, което е свързано с рожден ден и си написвам birthday. И сега това, което трябва да отбележа тук, е с тази коронка, т.е. песните с тази коронка и мелодиите са от платената версия на Canva. И ако си само на безплатен профил, сам с безплатен профил, няма да можеш да изтеглиш с песента или с мелодията самата покана. Но нека да ги чуем сега, да видим. Ето тук натискаш да ги преслушаш.
И това, което трябва да направиш, е да провлачиш самата мелодия. Ето така, хващайки, слагайки, само да изтрия тази, която избрах. И така наместваш колко да е продължителността. Като, както казах вече, тук можеш да увеличаваш продължителността на самата покана. Съответно и музиката може да се премести и тя, т.е. да се удължи и тя. Като тук може да избираш и коя част от самата мелодия, кликайки 2 пъти на това прозорче, да бъде избрана. И ето сега ще видим финалния вариант. Мисля, че се получи много сладко и много очарователно. И това може да бъде направено от теб, както виждаш, съвсем лесно, с няколко клика, дори от телефона ти. И може да направиш супер яка и ефектна дигитална покана за твоето дете, за празника на твоето дете. Ако все пак се притесняваш, че няма да успееш, имам опцията покана по поръчка, като може да се възползваш от това, че предлагам не само персонализация на поканите, които са в онлайн магазина, ами мога да направя и точно това, което искаш, и точно с темата, която искаш, и с ефекта, който искаш, и както виждаш и музиката. Така че възползвай се от тази възможност, ако нямаш време, ако бързаш или, както казах вече, ако се притесняваш, че ти няма да се справиш. Благодаря ти. Чао, чао!